работи. Сега въпросът е дали мога да споделя екрана, докато това нещо работи. Моля? Да бе, сега ще изпълним всичко стъпка по стъпка. Не. Вградено е. Така. Значи първото, което трябва да направим е да си измислим тема. Първо нека да прочетем. Значи, трябва да бъде база данни, състояща се от поне 4 таблици с поне една връзка от тип много към много между тях. Във всяка от таблиците е задължително да има примерни записи. Да, трябва да имаме данни. За базата данни трябва да бъдат реализирани поне 10 заявки. Трябва да бъде реализиран чрез MySQL. Така, проектът трябва да разполага CR диаграма, описание на таблиците, както и скриншоти от създадените заявки. Така. Критерии. Не знам си какво. Наличие на потенциална структура. Добре. Тема. Каталог за книги. Добре, сега знаеш ли какво правим? Това копираме цялото. Идваме в ChatGPT и му казваме дай ми 5 примерни теми за този проект. Направи. Можеш всичко да направиш. Виж какво ми казва. Система за управление на студенти и курсове, онлайн магазин, библиотека, нали, тия са на obvious, хотел, резервации на хотели и управление на спортни турнири. Още. Фитнес център, кино. И дайте да видим, примерно, първото, дето ми дава студенти и курсове, таблици студенти, курсове, преподаватели, записвания. Много към много връзката, студенти, курсове, чрез таблица записване, защото един студент може да бъде в много курсове, един курс може да има много студенти. Видите, това е many-to-many. Тогава каталог за онлайн магазини, продукти. Той има продукти, категории, магазини и отзиви. Много към много е продукти към магазини, защото един продукт може да бъде в много магазини и един магазин може да има много продукти. Нали? Така, за библиотеката по същия начин. Книга, автори, читатели, наематели. Книги, читатели. Една книга може да бъде четена от много хора и хората могат да четат много книги. Нали? Тук може да се екстендне и да се направи many-to-many с авторите, защото един автор може да има много книги и една книга може да е написана от много автори. В смисъл, не е задължено да има един автор книгата. Резервация на хотели, тук, нали? Фитнес център, кино, училище, здравен център. И истината е, че наистина няма чак толкова много значение коя ще е темата, защото те са еднакви нещата. Система за управление на ресторант. Дайте да изберем. Кое да изберем? Студенти и курсове, защото мисля, че имахме нещо подобно вече. Така. Понежа. Вижте сега, то да си изградите структурата не е задължително да го правите с заявки. Обаче, за да... В смисъл, какво искам да кажа? Вижте, тая база, ако сте направили тая база,
Нали, то си има структура тук, всичко както си трябва, обаче и това е окей. Но тук какво пишеш, как трябва да се предаде той? Всички материали, свързани с разработката SQL Files, код за създаване и вмъкване на данни, изображения, диаграми, документация и други се качват в системата. Да. Тоест, вие като направите базата, защото нали, той всички го знаете, че базата може да направите буквално, сега ще покажа, примерно е така. И примерно тук да си каже, че е тук нова таблица, еди си каква таблица, и тази таблица после тук да има такава колона, има не знам си какво, това е от Double, има такова, добре, това няма стане, има Bool, Default, едно, примерно. Е така да си я направите. Е тук да добавите връзките. Е тук. И... не това. Ето това. Да се добавите нова връзка. Примерно, някакви такива. Да, мисълта ми е, че можете с топ, вие реално на Windows най-вероятно ще ползвате MySQL Workbench. Ето това. Не, това е много старо. Добре, де тази програма, дето я бях показал. Или... като теля. Да, то е ужасно. Другия по-хубав вариант е Heydito, е това. За Windows. Heydito. Heydito е най-доброто. Heydito е по-добро даже от и моето. Ама аз нямам Heydito. Ама то Heydito е... пак е MySQL. В смисъл, имаш предвид, ако си го започна на Workbench, на това, да го... ама ти си направил базата вече, нали? Просто трябва просто се конектваш от аз нямам друга програма. Просто влизаш в Heydito и като се конектваш към тази база, да се направи, че то ще ти изгледа тук. Това е просто клиент, разбирате, това не е базата данни, това е интерфейсът, който ползвате за да я гледате. Heydi е интерфейс. MySQL Workbench е интерфейс, само че MySQL Workbench е официално, някой от MySQL се измисли. Обаче е гаден. Затова просто влизаш в Heydi, ама тук защо викам тези всички работи, защото нали вие с Heydito, примерно така може да се направите с колони, обаче после трябва да я експортните. Примерно сега правите експорт и десктоп. Той какво беше? Include structure, content. Само е така примерно. Правите един експорт. И като направите експорта, се появява един SQL файл. Той е SQL файл. Може да го отворим с нещо. И като отворим SQL файла, той съдържа синтаксиса за създаване на всичко, което имаме. Ето е нашата таблица с ID, не знам си какво. Нали? Като тук в момента дебатирам със себе си дали да си направите таблицата изцяло с интерфейса, да създавате таблици бъра, сточбера и накрая просто да си направите експорт. Или тия неща вие да си ги направите тия всичките скриптове. Аз това се чудя. В
момента. Така. Добре, да речем, че по-лесният начин е за вас ще е да си го направите така. Нали знаете как да си създавате нова таблица и така с интерфейса, нали? Това го знаете. Да, идеята е тук, примерно, че ако направите няколко записа ето такива и сега, между другото, ако направя нов експорт, то при вас ще бъде малко по-друго, ама пак има опция. Експорт SQL, ето тук ги избирам и тия, вече нали това е за контента, както и да е. Експортвам го, реплейсвам стария и сега този го отварям с VS Code и вижте, това е същото, само че долу имам insert. Сега аз се чудя това дали е окей, така да си направите автоматичен експорт с SQL или вие да си напишете сами този SQL. По принцип сега аз ще напиша сам SQL. Вие ако искате си напишете сами SQL, ако искате така, смисъл, защото това е по-лесно и няма смисъл да го показвам. Но, нека да започнем. Така. Значи ние избрахме темата Система за управление на студенти и курсове. Значи сега имаме таблица студенти, курсове, преподаватели и записвания. Значи, това го изтриваме. Не трябва. И идваме тук, където се пишат заявките. И трябва да създадем студенти. Така, create table students. Students, правят се тези скоби и тук трябва да кажем какви колони има. Винаги първата ви колона трябва да бъде ID. ID. Тук имате няколко опции. Едната е int, другата е bigint. В случая ви препоръчвам да ползвате int, защото нямате твърде много данни за bigint. Само да видя как беше. Значи сега MySQL W3, защото не помня как беше синтаксиса. Create. Да, ето. Така. Да, може би ето ще трябва да ви е първия ред за създаването на база, ама да сега оставите го. Create DB, create table. Column, да, ама ме интересува как да го направя да е auto-increment това. Ето. Int, not null, auto-increment. Значи not null означава това не може да бъде null. Няма как ID да е null. Auto-increment. Си ги правите запетайка. Какво има друго студента? Има first name. Сега другото, което трябва да си изберете casing. Вижте тук как ги правят. Last name е Pascal case. Изберете си един кейс и просто ползвайте един и същи кейс. В смисъл, ако искате Pascal, ако искате Camel, ако искате, както аз предпочитам, Snake.
Значи му давате тип varchar. Колко може да е първото име? 64 би трябвало да е достатъчно. И му казвате пак not null. Нали? Ако искате да е nullable, нека си е nullable. Not null му казвате. Виж, че тук са го ползвали. Camel. Camel не знам. Camel май не. Това е Pascal. Camel е last name. Това е Camel. В C# се ползва. Въпрос на избор. Въпросът е като изберете едното да ползвате само него. Не да ми правите една колона Camel, другата Pascal. Една кебаб. Така, last name. На last name му даваме Shonen 128, защото да знам. Not null. Така, студента какво друго има освен това? Тук само че се чуя дали всъщност е най-добрата идея да почнем от студентите. Всъщност тази студентите е добре, после курсовете и после междинката. Е тая. Записвания. В смисъл, първо се почва винаги с таблиците, които нямат релации към другите таблици, защото няма как да създадете първо таблицата, докато с релация към друга, без да е създадена първо тая другата таблица, ако ме разбрахте. Така, значи студента има така. Имена, години. Годините са му int not null. И на годините да речем, че нищо няма да речем. Просто чуй дали не можем да сложим дефолт. Дефолт 16 години, примерно. Защото те... няма да слагам дефолт. Просто да знаете, че може дефолт да сложите. Освен години, той според мен може да има средна оценка. Average grade. Което е float default 2. Ако няма седна, дефолтната му е 2. Или 4. Нека е 2. Така. Това ни е първата таблица. После може да я екстендим. Така. One auto increment. Key. Добре, да не съм изпуснал нещо си key тук. Primary key трябва да направя да. Primary key ID. Пам. Ето таблицата с студентите. Сега. Веднага след това може би малко трябва да я такова ме. Вижте, това е едно ни да си ги нацъкаме тия работи. Ето default 2. Сега малко трябва да е
populate-нем. Populate ставаш с insert. Insert into students values. И тук казваме какво ще инсъртнем. Така. Не, тук няма нужда от тия скоби, тук трябва ето така. И казваме, ID-то, понеже автоинкремент не, сега чакайте, ти трябваше ето така да се направи. Значи, понеже ID-то е автоинкремент, не го пишем. Last name, age, average grade и то. И тук отдолу е така, май беше. Я да видим, те ли беше? Insert. Не, insert into. Това и после values. Да. Те. Е така. И тук после с скоби. Те. И сега първото име. Тук стринговете са в тези единични къдешки, да не забравите. Иван. Второто име е Иванов. За по-лесно. На 17 години. Със средна оценка 4,66. После имаме Георги. Георгиев. Георгиев на 16 със средна оценка 5,25. После имаме Стефанов на отново на 17 със средна оценка 3,33. После имаме Николаев на 18 години със средна оценка 5,99. И още един Ана Иванова на 17 със среден успех 5,33. И това сега, ако го изпълня, бам, 5 реда бяха вкарани. Оп, ето ги. И това, вижте, тази колона без да я пише, автоматично се настрои. Нали? Нали те? Така, това са ни студентите. Ви предпоръчвам ви не да вкарате, по 10 записа вкарайте. 10-15 записа на таблица, нали? Да има повече, защото сега 5 тук нямам толкова време. Ма 15 записа като вкарате би трябвало да си има тук хубаво данни. Така. Другата таблица е курсове. Идваме, тук това копваме. И тук това вече е курсове. ID автоинкремента се остава, но тия вътре се променят. Какво има курса? Курса има
Преди курсовете да трябва да направим обаче преподавателите, защото курсовете имат преподавател. Това ще бъде teachers и teachers имат, те са еднакви, имат ги учителите. Учителите години, що да не. Учителите имат всъщност те няма да имат години, те ще имат experience. Някой да ми каже дали те са пише думата experience. Добре. Тя сложните думи не мога да ги пиша. Нали, това е experience долу на age. В смисъл има пред колко години опит имат. Курсове. Дали 40 years. И по принцип аз замислих, че може да използвате и дати. Да сложите birth, date of birth и на тия, и на това, и на това. Чай се. Що да не се обновява? По принцип може да се обновява. Може автоматично да се обновява от годините. Не е само с базата. Не само с тях. В смисъл, по принцип, даже може да го направим. Чакай. Айде ще добавя birth date, което е date not now. И тук трябва обаче да го пишем. И понеже го пишем, трябва на 17 години 8, нали? Или 7. Осма. Добре. Тук е 7. Ама преди тази дата. Така. Тук. Що? Две и седма. Те ли? Добре, както и да е. Ще го направим да ги изчисля. Ами, знаеш какво? Всичко има как да стане по принцип. Чай, че ми писна. И аз всички тези са родени на една и съща дата. Е така.
Drop table if exists students. Само че така ще направя. Какво стана, бе? Нещо не е наред. Не, бе, ето. Чакай. Може би това е проблема, ама не в момента. Не, бе, това е проблема. Default V, average grid. Obviously. Да. H, row 2. Да, това да ти го каза, тук има проблема. Last name. 18. Кой ти харесва сега? 17. Аз съм ги на такова, на обратно. Добре. Сега как ще го направим? Значи, ето ги с датите. Сега първо е тя ги подравняваме, защото не може да е тъй грозно. Те само да правим нещо. Да, ето работи. И сега. И сега ако направите такава колона за изчисляване, ще впечатлите. Значи, ние имаме годината на раждане и трябва тая година да се изчисли. По принцип сега, H от not null ще го направим null, т.е. може да е null. И сега цялата работа тя правих. Чудя се как по най-добрия начин да го направим. Добре, годините изчезват от тук. Само да ги писах. И като изчезнат годините от тук. Вижте сега. Ето, изчезнаха, нали? Обаче, нали, учихме за тригъри вчера. Предната седмица. Тригъри. Вижте, че има тригър after и before insert. И той, което може да стане, е следното. Като направите тази таблица, веднага след като я направите, може да направите drop trigger if. Тия си ги слагайте, защото като да може да изпълнявате постоянно да се апдейтва. Защото ако не си ги дропвате, ще ви каже това вече съществува. Drop if exists students before insert. Това е името. Students before insert, така ще се казва тригър. Create trigger students before insert on before insert begin.
Така, само да видим те ли са прави тригър. Тригър. Аре бе. Тригър. Чакай. Що няма тригър тук? MySQL. Triggers. W3. Не е, човек. Create. Trigger. On. Trigger. Тук таблицата беше, да. On. Ето тая таблица. Това е бутилна, идва тук. И аз само да го пробваме. Set Age. Това. Само че тук трябва да кажем delimiter. Да, това не е правилно. For each row. Добре, чай направо нямам нерви. Зато ще кажа на ChatGPT да ми оправи синтакса за създаване на тригър. Fix. Така. Добре. Може и така. Аз предпочитам така. Students. То заради горното е било май. Create trigger, така, before insert on students for each row, да. Сега стана и вижте, като дойдем на тази таблица, тук в тригърите, вижте, това са появи тук. С това дето написахме set new age 222. Тоест в момента, вижте, като добавя един ред ръчно. Примерно now, значи сегашна дата. Вижте, това го направи на 222 веднага. Само че сега вижте какво ще направим. Само че тук няма да е new age равно на 222, ами ще бъде new age е равно на сега влизате тук, давате SQL Expert и му казвате MySQL date div in years. Му казвате да ви кажа как се прави. Timestamp div. Ето. Значи ни трябва timestamp div. Тук това new, нали го учихме? Новата new. Не, now е сегашната дата. Първо year, написвам year, искаме го години. Now, запетайка, new birth date. Той буквално ще ви направи разликата между сегашната дата и датата на раждане и ще ви изкара в години. Де факто е така. Тоест, сега ако направим това, тук нямаме никой. И като изпълним query-то да ги вкараме тия данни, значи трябва да разменим тия неща. Защото слязоха с минус. Ето, пак се изтриха и сега само ги инсъртвам тя. И
17. Сега са правилни, нали? 2008, 17. 2004, тя са по 20. Точно те идва. И сега вече прави ти още един тригър. Нали, това е бонус сега. Копираме го това нещо и го правим още един път. Само че on after не on before update този път. Update. И практически сте готови. И сега само това го изпълнявам. Students before insert. Students това. Before update. Sprite. Изпълнявам го. И тук вече имам два тригъра. И примерно ако променя датата на това да не е 2004, ами да е 2010. Оп! Това са преизчисли. Видяхте ли? И сега с два тригъра можем, като променяме датата, да изчислява това нещо. А пък, вече може да се направи и като минава времето, пак да се преизчисляват. В смисъл, примерно ще мине една година и той автоматично да стане... Ама то се прави с евент, ще го направя накрая. За сега няма нужда толкова. От толкова подробности. Значи вижте, така с два тригъра може да... Едното е като вкарате запис да го изчисли, а другото е като апдейтвате вече съществуващия запис да го апдейтва с правилния начин. Разбирате ли? Да. Добре. Имаме студентите. Сега правим тичерите. Ето ги тичерите. Сега. Трябва да създадем тичери. Insert into teachers. Етя. Experience years. Тото и то. И тук учителя се казва Румена Господинова с 44 години опит. 34. Да не сме груби. Катя Димитрова с 66 години опит. И аз какви учители имах, бе? Той са мои учители, ама аз съм ги забравил. Стоянка Симеонова с 29 години опит. И Сергей Димитров с 50 години опит. Добре.
тия ги инсъртваме и сега тичерите вече имат тичери. Сега. Тук също слагаме един... Смисъл, защо го правим това? Защото ако направя така, teacher already exists, защото искам да го изпълня наново, ама то ми казва, учителите вече съществуват. И за да нямам такъв проблем, тук казвам drop това нещо. Така. Оп. И сега вече мога, колкото си искам да го изпълнявам и няма проблем. Опа, ето, вижте, примерно тук съм написал Димитрова, а пак това трябва да е Димитров. Изтривам го, изпълнявам всичко и оп, поправи се. Така, след като имаме учителите, вече идваме до... Къде беше това? Чай, да. Преподават. Имаме студентите, курсовете и преподавателите. Не, курсовете ги нямаме. Нали? Да, добре, сега трябва да направим курсовете. Drop if exists или курсовете ли бяха? Значи, студенти. Добре. Drop table if exists обаче. Create. Трябва да създадем table за курса. Така. Тук стандартно си има естествено такова нещо ID и primary и казваме, че това нещо е primary key. Друго какво има курса? Курса има име, name, varchar 128, примерно, би трябвало да е достатъчно. Сега тук, за да не ми става така, ще трябва да го направя в за да ми го държи в малки букви. Освен име, курсът има... Кой има? Кой има курса? Да, има учител. Да. Да, ама student ще бъде в другата таблица, menu. Тук само teacher може да напишем. Тук пишем teacher ID, защото ще го вържим с релация. Идваме тук да видим как се прави релация. Форинки, трябва ни точно форинки, така. Ето. Person ID, нашето е Teacher ID, същия тип като teacher, който е int. Not no. И трябва да кажем тук под primary key, нали така се пишат. Foreign key в скобички кое teacher ID реферира и трябва да кажем коя колона реферира от тая таблица, което е тая ID. Първо teachers, коя таблица и в скоби коя колона от тая таблица, ID-то. И това.
И сега идваме и трябва да инсъртнем курсове. Така, insert into курсове какво беше? Име и Teacher ID. И сега казваме какво ще инсъртваме тук. Име на курса математика с teacher и трябва да кажем кой е teacher. Ако дойдем на учителите, тая учителка по математика, например. И зато ще кажем запетайка 2. Друго. English 1. Така. Сега ако напиша правилно. Я знам как се пише. Явно така. Добре, то е номер 4. Music, примерно. Ти е номер 3. И примерно може да кажем, че освен по математика, или English и PE, ти е пак примерно кой? Тес. Пак 4. Примерно, защото може да преподава по повече от един предмет. Това е идеята. И сега това го пускаме. Само това не мога да пуснем. Трябва да пуснем заедно с таблицата, защото още няма таблицата. И ето сега стана. И се появи тази таблица тук с математика. Математика teacher. Оп, ето тук пише кой е тичъра. Релация. English. Оп. Пиши. И тук има релации към кой е учителя. Виждате ли? И реално е това ви, тази таблица, това ви, не, глупости, ще да кажа, нищо не е вярно. Сега ще стигнем до там. Сега имаме студенти, курсове и преподаватели. Остава записвания. Сега правим те и му казваме in English, защото не знам как да напишем записвания. Enrollments. Добре, Enrollments. И Enrollments е най-важната таблица. Много тъпо. Защото Enrollments трябва да е под тия таблици, но при регистриране трябва да се регистрира първо. Ще пуснем каскадинг. Така. Започваме с това ще го копирам. И това ще бъде вече Enrollments. И Enrollments е много интересна таблица. Някой помни ли какво е Many to Many и защо го ползваме?
Много яко го каза. Да, примерно нашия пример с студенти и курсове. Един студент може да участва в много курсове. И един курс може да има много студенти. И затова ни трябва още една таблица, защото ако примерно сме тук на студентите и тук да речем, че имаме още една колона курс, и то означава, че един студент си има един курс. Тук не мога да напиша повече. И по същия начин на курсовете. Ако отиваме тук на курса и кажем студенти, тук всеки курс ще може да напишете по един студент. И за тая работа ни трябва междинната таблица, която е enrollment. А другия вариант, за да не е enrollment, даже няма да е enrollment, защото е тъпо. Не, че е тъпо, а просто е по-популярно да съкращава тая таблица students наклонена курсове. Courses е така. Защото е едното и другото. И сега тук трябва да кажем какво има тата. Тя има две неща. Student ID и Course ID, отново int. И тя буквално има ID на студент и ID на курс. И по този начин ще имаме студент, курс. И може да имаме 3 пъти един и същ студент с 3 различни курса отстрани. Както може да имаме 5 курса с един курс с различни студенти отстрани. Обаче, сега тук идваме, нали, знаем какво е primary key, тук обаче ни трябва ето това в комбинация с това да бъде primary key. Това се нарича composite key. Сега не знам дали ще стане, само ще пробвам, ама ако ги напишете и... Не знам. Стана. Ето ги. И сега, вижте, примерно тук може да кажем, че студент 1 е в курс 1. Може да кажем, че студент 1 е в курс 2. Може да кажем, че студент 1 е в курс 3. То хубаво, ама чайте, не е правилно. Обаче не може да кажем, че студент 1 е в курс 1, защото вече сме го казали. Ето, duplicate entry, защото трябва composite key да е уникален. А в случая key ни е уникалността между тази плюс тази колона, за разлика от тия, дето уникалността е само на първата колона. Смисъл, тук не може да добавим отново едно. Защото вече го имаме. Само, че тук, виж, ние composite key го направихме, обаче тук освен това трябва да кажем, че това нещо. Foreign key. Казваме foreign key student ID реферира students по ID. Казваме същото нещо и за курсовете. Course ID реферира курсове по ID. И сега това го изпълняваме още един път. Или не. Е тук запетайка. Изпълняваме го това още веднъж. И сега вече, като кажем 1, 2, 1, вижте имаме референция. Студент 1, Иван Иванов е в курс 1 математика. Студент 1 обаче Иван Иванов, същия Иван Иванов е и в курс 2 English. И отново, ако кажа едно, че е отново в курс 1, не, student duplicate, не може. И по същия начин мога да кажа, че Student 2 е в курс 2 и Student 3 е в курс 2. Вижте, тук буквално имам 1 е в първи и втори курс, във втори курс са 1, 2 и 3. Many to many релация, което не мога да постигна без тая допълнителна таблица. Отново казвам, защото срещу студента мога и тук примерно да му напиша един курс. Не мога да му напиша всичките курсове, имам само една колона. Аз нямам да имам, ако направя, ще имам само една. Има ли някой, дет не разбира смисъла на тази таблица?
Добре. И сега трябва да я напълним. Което става с insert into students. Student ID курс ID и тук казваме, че първия е в първия курс, първия е във втория курс, както и да е. Първия е във втория курс, първия е в този курс. Така, после казваме, че втория е във втория курс, третия е във втория курс, те колко бяха? 5. Четвъртия е пак във втория курс и петия е във втория курс. Обаче петия е и в третия курс, както и в четвъртия. И четвъртия също е в четвъртия курс, примерно. И това е общо взето. Или не. Тук няма запетайка. Защото вече вкараха записи, те ги изтриваме. И ето ги. Ето. Първия студент е в първи, втори и трети курс, втория студент е само във втори курс, никъде другаде, третия е само във втори, никъде другаде, четвъртия е във втори и четвърти и петия е във втори, трети и четвърти. Ако подредим по курсове, в първи курс е първия студент, във втори курс са първия, втория и третия, и четвъртия и петия, в трети курс са първия и петия и в четвърти курс са четвъртия и петия. Тоест в момента имаме курсове с еди си кои ученици и ученици, които участват в еди кои си курсове. Това ни е последната таблица. Вижте, 4 таблици до тук проекта. С данни. Ето ги. Пак казвам, вие си напълнете 15 записа, примерно, повече данни от мене. Сега, след като сме изградили структурата, какво беше да се направи друго? Значи правила така, технически изисквания, MySQL в рамките на проекта трябва да бъдат създадени и вмъквани примерни данни. Допустимо е да използвате данни от публични хранилища или данни генерирани чрез системи за изкуствен интелект. Използването на външни източници на данни или генерирани трябва да бъде посочено в документацията към проекта. Ако сте генерирали данните с изкуствен интелект, трябва да кажете, че сте го направили или сте използвали готов сет. Защото с изкуствен интелект може да си генерирате 500 реда да ви изглежда по-реално базата. Няма нищо лошо в това. Защото са написали. Другия вариант е да не казват те, ама как ще обясните, да, аз ги написах тия 500 записа, ако са много. Те ако са 10, има ли смисъл да ги генерират с изкуствен интелект? Добре, сега ще се оправите сега.
Добре, де. В рамките на проекта създайте и демонстрирайте употребяването на следните заявки. Извличане на всички поръчки за даден клиент. Тук е по този проект онлайн магазин. Добре, в момента направили сме тия работи. Това ви е скрипта, който ще генерира цялото нещо. Скрипта, който ще генерира цялото нещо. Да. Тук сега това с каскадинга е проблем, защото създаваме таблица студенти и тичери. После създаваме тази междинната и като се опитаме да дропнем тия горните, ни казва не, имаш записи в междинната, които не ти позволяват. Затова трябва да сложим on delete cascade. Което се прави... Моля? Може да е там. Къде е то? Не знам къде е. On delete cascade се слага на референцията. Добре. Значи тук просто на студентите тук добре, първо трябва да тресичко. Не бе, то друга е грешката. Ето. Стана. И сега Student ID 1, виж, че е тук Student ID 1. Идеята е, че ако ти да изтрия този единицата и от тук изчезна. Разбирате ли? Сега 5. Или с курса е също. Ако изтрия втория курс, трябва да изчезнат и тия всичките. Ето изчезнаха. Да, ама с дропа не ми позволява да го направя това. За да не е дроп, за да може това да се случва, трябва преди insert да кажа delete from students и преди курс, преди insert на преди дропа трябва да е той. Да, това трябва да бъде ето тук.
то те няма па да стане, защото може да не съществува. Добре, майка му да... Дай да ни кам. Хубаво де. Той винаги прави проблеми. Заради... Нали сложихме каскадника, ама каскадника не са тригърва от дропа на таблицата. Чай да видим. Каскай... Дроп. Другия вариант е да ни дропваме теблите, ами да ми казваме truncate. Truncate, и би трябва да свърши работа. Ако не се лъжа, трябва и това да се махне. Не. Добре де, майната му. Това е много тъпо. Добре, аз се сетих. Буквално трябва да кажем този дроп да мине отгоре. Трябва да я дропнем. Що да не мога да я дропна, бе? Абсолютно мога да я дропна. Какъв е проблем? Казвал ли съм колко мразя SQL? Студенти не мога да ги дропна, защото имат не студенти, ами курсове. Чакай, кой не мога да дропна? Teachers. Защото и тук трябва да кажа същото. Е така. Да, ама сега трябва да изтрия всичко. И би трябвало да тръгне така. Добре. Това. И сега... Teachers, добре. Значи, преди да дропна Teachers, трябва да дропвам това. Просто реда на дропване има значение за всичките тия работи. Ето. Оп. Поправи го. Просто, ако някой не е разбрал какво правя, тук отгоре дропвам таблицата, която е с курсовете, защото ако няма дропна нея, не мога да дропна студентите и курсовете по-отделно. Обаче я създавам последна, защото не мога да я създам, ако вече тия другите не са били създадени. А пък тук с тичерите, те нали имат, нали всеки курс има тичър. И аз няма как да дропна курсовете, без няма как да дропна след като дропна тичерите, или пък що се получаваш те? Бе, да я знам, ама ще го разгледате после. Сега, какво следва? Значи, дайте да прочетем функционалностите на това нещо.
в рамките на проекта създадете потребно следните заявки. Това са 10 заявки, които трябва да създадете. Това обикновено са select заявки, които ви извличат данни от вашата база. Извличане на всички поръчки за даден клиент. Извличане на оборота, общата стойност на поръчките за последния месец. Списък на всички налични продукти с цена над определена стойност. Продукт с ниска наличност. Така, топ 5 клиенти, най-често купуван, често купувани заедно продукти. Това не е, това е advanced малко. Добавяне на оценка на продукт, отказване на поръчка. А тук е апдейти. Добре. Значи, ние, ако да кажем, че това ни е базата. Сега, това го правим един експорт и укращавам database и укращавам structure курсове. И сега това направих пак експорт на базата, както само че аз искам и това да запазя също така. Добре, по същия начин. SPF. Какво е SPF по дяволите? Къде ми е това, бе? Не, SPF не ми харесва. Добре, просто ще направя един CD Desktop Touch Structure SQL. Ето го. И ето е това, дето го експортнахме преди. Не. Добре, къде е това? Ето. Ето го. Това, дето направихме преди малко. Значи, курсове, студенти, курсове, инсъртове, teacher, мичер и всичко. А другото е това нашето си. В смисъл, единия вариант да пратите това, другия е този генерирания. Той генерирания със сигурно ще работи, но ще изглежда малко по-странно. Защото това е генерирано. Но аз и двете би ги приел. Това вие сте си го написали абсолютно сами, това е генерирано. Както и да е. Сега, ще го направих той, за да го разкарам това нещо. И сега да видим какви заявки може да направим. Трябва да си мислите с 10 заявки, които правят нещо. Първата заявка, която може да направите, е да изкарате всички студенти с бройката курсове, които примерно участват. Значи правите select, всичко от students. Нали, това ви връща всичките студенти. Те имат и average grade. Да, може да направите заявка, която да апдейтва average grade-а. Така. Студенти. И примерно казвате left
Не left join. Да, left join. Студенти курсове с К и с on с К student ID да е равна SID. И ето, Иван, вижте колко пъти се появява. И сега това му казвате group by S ID. И като му кажете group SID, тук примерно може да изписвате SID. Едно, да. И тук ще кажете student first name, ще ви позволи ли? Да, позволява. S last name. И тук примерно може да кажете да използвате агрегираща функция some course ID-тата. Ето. Това вярно ли? Иван Иванов 6 курса. Глупост, то нямам 6 курса. Или? Не, Иван Иванов трябва да е 3. Значи не курс ID, ами може да кажете SID. Bullshit. Така искам аз по Student ID. И трябва да бъде 3.15. Къде 15? Добре, това е груп бай. Чакай сега. Ето. Виждате ли, че не е лесно? Така, аз искам да ги групирам по ID, да може Иван да се съберат и да... Да. Да, само че тук... Аз правя съм, бе, то трябва да е count. Много ясно. Ето, Иван Иванов 3 курса. 1, 2, 3. Втория има 1. Да. И третия има 1. Четвъртия има 2 и последния има 3. Ето. И тук показвате S course count. Примерно. И така. И това нещо си го запазвате и тук примерно може да напишете един коментар. Query that returns each student and account of its courses. Примерно трябва да си опишете какво прави. Това е една от тия 10 заявки, где трябва да направите, примерно. Примерно с group by. Друго, което мога да направите, измисляме някаква друга заявка. Може да направите същото копирате го буквално ето това. Само че няма да направите същото за курсовете. Само че ще да бъде колко студента има във всеки курс. Тук ще джойнете обаче по SK Course ID да ви е така. Ще групирате по това. И тук няма да ви е Course Count, ами ще бъде Students Count. И тук ще напишете Name и така. Ето, математика 1, английски 5 човека, философия 2,
Music, двама. Може да добавите учителя, обаче за да добавите учителя трябва да го join. Трябва да кажете inner join. Teacher T on TID да е равно на K teacher ID. И сега след като сте го joinали, може да кажете T name. Какво беше? First name. First. Ето. First name. Друго, което може да направите е, нали, той има first name и last name, може да направите concat. Те ли беше то concat? Concat the last name. Ето, и той да кажете as teacher name. Ето. Сега вижте как се изписвах в една колона. Ето. Английски учител. Колко студента има тук? Това са ви две заявки. Вижте, тая е малко по-сложна, защото join-ва учителите. Друго, което може да направите е заявка, която ви изкарва топ 3 най-добри студента по average grade. Вижте, измисляте си някакви такива работи. Select, нали, from students. Students. Ето, това ви довършва всичко студентите. Казвате order by average grade descending. Ето, най-отгоре ви излиза този дете с най-много. И му казвате limit 3 и ви изкарват тея. И примерно решавате, мен ми трябва, отново може да направите така. Само че тук ще бъде не T, ами просто first name и last name, защото нямам други колони. Ето точка. И освен това казвате average grade. И тук казвате аз примерно full name, и тук average grade, защото ако са разделени думите, трябва в кавички. Ето, и получавате топ 3 най-добри студента. Сега може да измислите да ви изкара най-добрия студент от всеки курс. Той се прави, той е малко по-сложна заявка, ама измислете. Select. Първо почваме така с всичко, че по-лесно. От студентите с left join студентите и курсовете им. Тая не знам дали ще успея да напиша, ама ще видим SK Student ID да е равна S ID и после казвате трябва да joinете и самите курсове. Left join курсовете on to ID да е равно на SK курс ID. Ето, излиза ви Иван Иванов, математика. Сега, group by курс ID,
Вече не може да съберем всичко, вече може само прямо курс ID може да изкараме. И курс name, ето. И тук да кажем, примерно, max с average grade. И дали ще стане? Да. Изкарва ни най-добрия успех на въпросния студент. В смисъл, вижте, 5.99, този дето е с най-големия успех, той участва и в английски и музика, затова на двете места пише 5.99. Само че как да му изкарам името, то е малко по-сложно. Защото няма да стане, да кажем students first name. Не. Той е много тъп. Чакай, ще направим друго. Ще не изкараме средния успех. Или не можем. Защото сме го приели по курс. Как да стане сега? Добре, ние... Това ставаше, защото... Чай. Това не става. Какво промених аз? Защо преди малко това работиш? Да, ето, average. Max. Добре, average, то не става тогава. Ето, стана нещо съм бил объркал друго. Ето, това изкарва средния успех на учениците в съответния курс. Ето, математика средния успех 4.65, английски 4.91, 4.99 и вижте сега, примерно ако дойдем на студентите и кажем, даже ще го направим тук горе, ще използваме update заявка, update students set average grade да е равно на average grade по 1.1, той, сега си го измислих, т.е. като го изпълним, той ще увеличи средната оценка на ученика с 10%. Where ID е равно на колкото напишем, примерно на първия. Сега вижте. Вижте, в момента на първия му е 4.66, т.е. ако увеличим с 10%, трябва да се увеличи с 46 тотни и да стане 5.2. На 5.12 трябва да стане, ако не се лъжа. Ето, 526. Видите ли как се увеличи това? И съответно сега, ако изпълня тази заявка, трябва и тия да се съпрем. Вижте, всички минаха над 5, всички бяха под 4, сега минаха над 5. Друго, което може да направим, average grade да го ограничим да бъде между 2 и... между 2 и 6. Нещо, което в момента нямаме. Това е друг път. Така, примерно на третия му увеличаваме, той беше 3.33, стана 3.66. Чай му увеличим още един път. 4.2. И тук всичко нагоре. 1, 2, 3, 4, 5 заявки са от тук. Я за учителите какво може да измислим. Да изкара учителя с най-голям експириенс. Примерно казвате
select всичко от teachers order by experiencers descending limit 1 и тук first name, last name и experience. Катя Димитрова с 66 години. Той са 1, 2, 3, 4, 5, 6 заявки. Вижте, това са обаче сравнително просто заявки. Препоръчвам ви да направите 10 заявки и даже е хубаво да имате примерно не 4 таблици, ами 5 таблици. Нещо измислите си по-сложно, с повече записи и с повече колони. Примерно, вижте, най-голямата ни таблица е с 6 колони. Примерно, може да сложите много повече колони, за да има разни данни и да може да се измислят някакви заявки. Примерно, гледайте го този проект. Извличане на най-често купувания продукт. То как се знае кой е най-често купувания? Най-често купувания, нали, защото като е магазин, имаш покупки, нали, и оттам можеш да изкараш кой е най-често купувания. Другото извличане на често купувани продукти заедно, ето и вече е адванс. Мисъл, трябва да видиш кои продукти най-често се купуват и двата едновременно. Така. Аз няма да пиша повече такива примерни заявки, но аз написах няколко. Трябва да са 10. Колкото по-сложно, толкова по-добре. А пък е това, с дето измислихме с тия тригъри. Къде беше то? Тригърите тук ги няма. Да, тригърите са отделно. Добре. След тия тригър, дето го измислихме, ако направите нещо подобно с някаква колона, дето автоматично се пресмята, още по-добре. Нали, тук вижте, то е on, before, insert. Това означава, че преди всеки запис да се вкараш, се изпълни нещо такова. И то прави преди да вкараш записа, сетни age колоната да бъде равна на ето това. На разликата между сега и датата на раждане в години. И то ще напише. И затова между другото сега, ако ви покажа нещо, вижте, ако решите тук да променя да не е на 17, за да кажа, че е на 40, оп, не става. Върна го на 17. Сега ER диаграма. Поне 10 заявки към базата и екранни снимки от резултатите. Тоест, вижте, тая заявка, където я измислихме тук. Коя беше тя? Тая, примерно, правите снимка. Е така, оп. Снимка си правите и трябва да ги покажете. И това да влезе в някакъв архив. Така, документация. Документирайте си всичко, какво е базата, какви връзки имате, какви данни имате и тия неща. Сега няма да покажа как се прави документация, защото не обичам. Таблиците и полетата с тях на български език. ER диаграма. Така, може би да видим как да се направи ER диаграма. Чакай. How to make ER. Да, ето тук да ще направят на нашото. Така, студенти има това. Някакви кредити, глупости.
И трябва да използваме някакъв тул най-вече. Може би Draw.io е най-лесното. Ами, то е най-лесното. Примерно в MS SQL го има със сигурност, ама тук... Аз примерно нямам. Ако имате супер, ама ако нямате, трябва да си го направите сами. Това как да го махна сега? Примерно, прайса е така кутийка, student, релация, тук пишете какво е това, релацията към не знам си какво и така трябва да изградите самата диаграма. Примерно да. Да. Това са... Ето това е по принцип R диаграмата. Коя връзка къде и вътре всяка кутийка пише каква колона имат и какъв тип е и пише кое е primary key, кое е foreign key, кое е какво е, кое е що е. И това. И сега като сте ги направили всичките тия работи, си правите една папка, примерно... вкарвате си... Вътре тук ще си вкарат и SQL-а. Чакай, кой файл беше правилния. Structure, който файл сте решили. Вкарвате си го вътре. Тук си слагате всичките снимки, документацията в някакъв TXT или Markdown формат, какъвто ви е удобен. Диаграмката, снимките. Това го правите на един архив и този архив трябва да качите в системата. Я да им дали има къде да се качва сега. Системата. Има ли някой, знае ли дали има? Курсов проект. Да. Да, ама трябва тук да сте го предали, доколкото разбрах. Ето, задание файл. Чакай, добре, къде се прави този? Да. За който ни присъства. Чакай, той реално е това. Това не ме интересува. Бази данни. Изпит. Предаване на проект. Тук натискате. Добре, малко му. Как да го... Къде трябва да аплодна файла? Добре, не знам. Вие ако не успеете да открите къде, пишете ми да се разбера да питам някой. Има ли някакъв въпрос по проекта? Който има възможност, трябва. Добре.
Нали, вие сте в екип и просто всеки трябва да е запознат с какво прави проекта, да го направите заедно най-добре, за да може всеки да знае, защото всеки ще получи въпроси, ще трябва да обяснява защо, какво, що работи така, що не, защо сте го направили те. Тоест, ако го направи един човек проекта, няма да ви се получи. Разбирате ли? На втори? На събота? Кога съп? Дали не е на първи точно пък? Може да е на първа, не съм сигурен. Кога беше? Трябва да видим. Или на първи, или на втори. А, а, ще... Моля? Ще стане, да. Ами добре, ако искате да приключваме.